Пейте се спокойно вода, тук гарантираме, че всичко е наред. Извън този опит за шега, случаите с отравяне са много, между другото, включително и на българска територия, нали така? Да, и на българска територия имаме случаи в Украина от изборите през 2004 година, Ющенко. Когато Ющенко беше натровен. Обезобразиха го завинаги. Обезобразен, да. Слава Богу, оживя. Абрамович е един от руските олигарси, които губят много от този конфликт. Той включително губи много от своите активи в Великобритания, както и ви споменахте, футболния клуб Челси. И търси някакъв начин да се позиционира по-добре пред западната общественост. Дали той е упълномощен по някакъв начин от Кремъл, аз нямам такава информация, но определено се опитва да се позиционира като някакъв медиатор между Кремъл и украинската страна. И това е полезно. Полезно е да има такива хора, но ще видим каква ще бъде допълнителната и по-конкретна информация. Наистина, може да изглежда нещо като сплашване. На това ви прилича по-скоро? Ами да. Предупреждение, сплашване? Да, казват, че са сравнително малки последствията. Но могат да бъдат и по-сериозни, това е може би да посланието. Да. Добре, сега, вчера написахте заедно с свои колеги, бивши министри на отбраната, една декларация, в която призовавате България спешно да се включи в тези доставки, да, които гарантират отбраната на Украина. Кажете, какво можем да изпратим ние и защо да го изпращаме, при положение, че знаете какви са настроенията тук. Дори президента говори, главнокомандващия казва, въвличане във война е, ако ние изпратим военна помощ. Аз вече няколко пъти медийно съм заявявал своята позиция и тя е категорична. Русия ни е обявила за враг. Вече напълно официално и поименно сме обявени за враг от Русия. Няма какво някакви наши допълнителни действия да променят, да изменят по какъвто и да било начин тази позиция на Русия. Напротив, нашето бездействие показва на Русия, че ние може би ще се поддадем и на допълнителен натиск и ни позиционира в доста лоша светлина сред нашите съюзници. Отдавна стана ясно, че от страните от НАТО и Европейския съюз практически почти всички предоставят военна помощ на Украина, без да се притесняват от това как тя ще бъде интерпретирана от руската страна. Тук става въпрос за традиционно неутрални страни, като Финландия и Швеция, които дават много големи количества помощ. Става въпрос за една много малка страна, като Естония, която по население е по-малко от София и която граничи с Русия и в която има компактни групи руско население. Тоест за Естония риска е много голям. Естония без никакво колебание оказва и то за своите размери много значителна военна помощ на Украина. Ние какво бихме могли да дадем? И това въпрос на чести, на позициониране в, как да кажа, имидж на страната ли е повече или действително от военно-тактическа и военно-техническа гледна точка има какво да предоставим и то може да натежи в полза на Украина. Първото съображение за оказване на помощ е, че Украина има нужда от такава помощ. Украина е жертва на агресия. Русия, като по-голяма и по-мощна от военно отношение страна, решава да сложи ръка върху една суверенна страна, върху един народ, който се бори за своята свобода и за своята независимост. И за всеки нормално мислещ и съчувстващ човек би трябвало да е ясно, че трябва да си помогне на жертвата. Ние имаме какво да предоставим. Най-различни видове стрелково въоръжение, боеприпаси за малки и леки въоръжения, артилерийски снаряди, мини и така нататък, които традиционно произвежда България, специализира в тези видове въоръжения и боеприпаси. Те са изключително нужни на Украина, тъй като разбираме, че няма как нейните заводи в момента да осигуряват сериозно производство. Шестима бивши военни министри, да, подписахте това писмо. Някои са отказали, обаче видях с различни съображения. Красимир Каракачанов, Ангел Найденов и още някой. Кажете обаче по темата с телевизионните проповедници, както Румен Радев каза. Интенционални интерес е едно, пък войните не се водят от телевизионните проповедници. Президента каза накрая гражданите, а не телевизионните проповедници. Предполагам, че и вас вижда като телевизионен, като един от тях. Накрая цената гражданите плащат, а не те, каза Раде. Ами, вижте сега, проповедник, някакси странно ми звучи това, но и вие, и други ваши колеги ме канят в експертно качество, както е добре известно
Аз не съм обвързан с политически партии, нямам някакви политически амбиции. Нямам и някакви ограничения в своите коментари. Изразявам достатъчно свободно своето експертно разбиране за хода на войната и възможните развития. В тази думичка, няма, защото вие казвате, не, то вече всичко е, нали, посочени сме. Обаче срещу нас няма никаква атака или агресия, пряка военна в момента. А какво значи въвличане във войната? Нали, пак казвам, България не декларира публично подкрепа с военна техника, с боеприпаси за Украина. Унгария каза, че няма да предоставя такава помощ. По съображение на Виктор Орбан, ще видим какво ще стане на изборите с тази негова позиция. Всички други страни и наши съюзници предоставят такова въоръжение. Русия започна тази агресивна война. Русия, това е руска теза. Това е руска теза, че който помага на Украина се въвлича във войната. Тя няма нищо общо с реалността. Ние помагаме на Украина, разбирайки нейната позиция, по-слаба позиция във войната, позиция на жертва. И е съвсем нормално всеки, който може, по начините, по които може, да помогне на Украина. Другото нещо, че тази теза, това също съм го говорил, тя измества публичния дебат от важните проблеми. Нали, ние докато си говорим за една такава напълно несъстоятелна теза, че даването на снаряди на отбраняващата се страна ще ни въвлича във войната, ние пропускаме много други важни разговори, като този, който водихте преди новините. Защо руският посланник си позволява въобще такова държане в България? Кое визирате? Това госпожа Митрофанова се държи с нас като крепостни селяни. Извинете, нали. Тя ни наставлява, тя обвинява, тя провокира. Още това е напълно неприемливо поведение за един посланник. Ама ние не можем да поведем тази дискусия, защото водим дискусия по някакъв измислен въпрос. Какво повече трябва да се направи? Знаете, че властта в момента в България очаква знак от Русия. Дали ще си я приберат и госпожа Митрофанова обратно за консултации в Москва? В отговор на наше действие. Сега тук излизам от областта на своята експертиза, която е по военни въпроси и проблеми на сигурността, но след като нашия посланник си прибра тук вчера, съвсем нормално би било госпожа Митрофанова да се качи на един автомобил, да отиде до Истанбул, да си хвани самолета и да се прибере. Ами ако не го направи, ако остане тук, България какво може? Ако не го направи, въпрос на позиция на българската страна. Пак казвам, ние не дискутираме този много важен проблем. Тя каза, че е право на всяка държава да се изтегли за консултации посланника, но е право на нейната да не го направи. Ама защо ще слушаме какво казва госпожа Митрофанова? Аз не цитирам, не казвам дали да я слушаме или не, но нали... Пак ние независима страна ли сме или чакаме този, който нарушава дипломатическите норми, той да ни каже какво да правим. Значи чакаме, защото ние не сме обявили за персона на нон-грата, ние чакаме Москва да реши дали да издърпа като огледална реакция. И въпросът е, ако не го направи Москва, тогава трябва ли да има следваща мярка от наша страна? Между прочим, Москва се държи изключително провокативно спрямо България. В първия ден на войната имаше едно изявление и то по тая причина, че бяхме залети с всякакви новини, като че ли не получи заслужаващото внимание, но госпожа Мария Захарова, говорителя на Външното министерство, направи едно изявление по повод Луков марш, но две седмици след Луков марш и в първия ден на войната, без да, нали, точните думи сега не мога да ги възпроизведа, но общо взето смисъла беше, внимайте в картинката, да не ви денацифицираме и вас. А реакция, защо нямаше официална на това? И аз се чудя, защо няма официална реакция. И това, значи, госпожа Митрофанова работи за външно министерство. Тя е служител на това външно министерство, което очевидно има позиции, противоречащи категорично на нашия национален интерес. Сега, само един въпрос. Да връщам се към началото, към вашата декларация, за да завършим тази тема. Знаете, че в България има различни мнения дори в управляващата коалиция. Ако се постави такава тема да се изпраща оръжие към Украина, няма ли да добавим още една криза към всичките кризи, в които сме? Политическа криза. Защото ето и вчера евродепутат от БСП казва, вземе ли се такова решение, БСП трябва да напусне коалицията. Нашите избиратели няма да го приемат. Вижте сега, от подписалите декларацията... И това не е още по-опасно всъщност. От подписалите декларацията бивши министри, никой не е политически активен. В момента. Нали? През времето някой е бил номиниран от една или друга партия, но в момента никой не е политически активен. И ние разсъждаваме от гледна точка на нашата сигурност, на нашите интереси, интересите на приятелска страна, каквато е Украина, и техния дългосрочен ефект на нашите решения в момента върху нашето позициониране сред съюзниците, нашето позициониране спрямо Украина. А т.е. краткосрочните трусове ги пропускате? Ние фактически
А ние разсъждаваме от гледна точка на вътрешната политика в момента. Известно е, че една от партиите в управляваща коалиция публично е категорично против предоставянето на такава военна помощ. Там БСП и президента говорят абсолютно в един глас, а и някои други извън парламента или в парламента дори сили говорят в един глас. Но затова нашия призив е към депутатите изобщо. Ако падне правителството всъщност, защото депутатите на БСП казват, че трябва да напуснат коалицията. Защо така? Трябва да напуснат коалицията? Ние говорим тук за един конкретен акт, който в нормална ситуация би бил акт на изпълнителната власт. Но тъй като виждаме, че в изпълнителната власт няма единодушие по този въпрос, ние затова призоваваме всички депутати. Той там няма единодушие. Сред всички депутати вече има партии, които някои от които са в опозиция, които категорично са заявили, че ще подкрепят едно такова решение и ще подкрепят Украйна. Не е задължително това да води до някакви следващи сътресения политически. Извинявайте, само да довърша. Но едно решение на парламента ще бъде задължително за изпълнителната власт. Да. Ако има такова решение, независимо какво счита министъра на икономиката, то ще трябва да бъде изпълнено. И това ще бъде и ясна позиция. Между впрочем, това колебание на елитите, то внася разнобой вътре сред обществото. Аз абсолютно не вярвам на тези данни, че 84% не били искали да предоставим, били против предоставянето на такава помощ. Според мен, когато това бъде обяснено и се види, че и в парламента сред народните представители има много голямо съгласие по този въпрос, и общественото мнение ще се измени. Сега един въпрос, който не е политически, не е свързан с дипломация, много конкретно с мините. Обещахме на нашите зрители тези мини, за които има съобщения в Черно море. Да дадем, доколкото може, малко повече информация. Това с номер 6 ли е обичайното положение, в което се поставят мините? Да са под повърхността на водата, за да предизвикат, колегите пускат и едни кадри в вода, сега ще ги видите, дали и на какво се равнява тази мощ при взрив. Какво можете да ни кажете? Ако има танкер там, отива за рафинерията, какво става с него? Те са различни видови мини, както сте показали и на схемата. Дали точно обичайното от класическите мини са тези, които са горе на повърхността на водата. Тези, които имат тежести и са на дъното на море. Там зависи вече къде са поставени, към някакви проходи. Първо, това е факт, който показва на нас и на всички български граждани, че войната е много близо до нас. Много близо до нас. И ние можем да бъдем пряко засегнати. Това според мен е до някъде полезно за обществените нагласи и интереса към този проблем, защото някой пък си мисли, че била много далече тази война. Случват се такива инциденти по време на война. Какво ще стане с един танкер пълен с гориво, ако това нещо гръмне? И тия шипчета, те ли активират или не? Там са взриватели, да, които при натиск... Някак си липсва информация за това. Никой не говори за това, после ще кажат, то гръмне. От много неща зависи, но по принцип ние имаме способности за разчистване на мини в нашите военноморски сили. Даже в НАТО мисля, че предоставяхме един кораб миночистач. Може ли от разстояние да засичат тези, които плуват в водата, че има такъв тип мини, или ще се чуе? Сега, гаранция 100% никога не може да има, но ние имаме и хеликоптери. Разбрахме вчера, че са дигнали тези хеликоптери да оглеждат морската повърхност и че не са намерили нищо. В една благоприятна метеорологична ситуация не би имало проблем. Сега въпросът е, ако времето се глуши... Просто около ли се търсят? Ако се виждат, виждат. Или има техника, която ги локализира точно? Предполагам, че... Той е миночистач. Поне пред на миночистачите не разчитат само на виждане с просто око. А трябва ли да се разследваш, като някой ни праща война? Ако те стигнат до нас, на практика войната е тук. Трябва ли да се види откъде са тръгнали? Как? Дали наистина са били от Одеса пък скъсани котви или пък нарочно... Са вече тук при нас тия мини, не са знаем, от украинците. Не знаем, но не може да изключим който е да от вариантите. Знаем, че Русия има абсолютно превъзходство в военноморски сили в Черно море, че е блокирала целия черноморски бряг на Украйна. И единствената защита на Украйна е с
наземни системи или с мини. За да въпросът може да се изчисти някакви десанти, примерно. Това колко бурно е било морето, на какво разстояние, за колко време могат да стигнат, за да се прецени откъде идват? То няма откъде другаде да дойдат. Да. Едва ли някой друг разполага мини в Черно море в този период. Успяли са вече. Нали? Имаше информация, че турските военноморски сили са обезвредили. Са обезвредили една. Добре. Мина. Да. На финала вашата прогноза. Какво ще се случи? Краткосрочната ви прогноза? Защото следите данните, ние вече виждаме, че са най-различни. И за жертви, за загуби, да, за зацикляне. Краткосрочната прогноза е, че наистина този конфликт стигна в някакво балансиране. Макар, че не са позиционни бойните действия. И руснаците се опитват да атакуват, украинците контратакуват през цялото време. Краткосрочната ми прогноза е, че всичко зависи от това дали ще удържи Мариупол, за да разберем дали Русия ще успее да създаде сухопътен коридор към Крим и дали украинците ще успеят да вземат обратно Херсон. Тоест единствения град, който е на десния бряг на Днепър и частично поне се държи от руската армия в момента. Ако Русия използва химическо оръжие, имаше изказване на Байден, че ще отговори. В същия момент НАТО казва, няма да се намесим. Слушахме неофициално някакви твърдения, че е възможно Съединените щати, Великобритания и Полша като коалиция, а не като НАТО, коалиция, да реагират. Възможно ли е такова нещо? И такъв следващ епизод? Възможно е, но не е до навлизане във войната. Е възможно по две основни причини. Едната причина е при допълнително влошаване на хуманитарната ситуация, която така или иначе вече е доста лоша. НАТО да помогне за установяване на зони за хуманитарна помощ. Зони или някакви коридори за изтегляне на войски. Не като НАТО, очевидно не като НАТО, тъй като съгласие трудно ще бъде постигнато от някои страни, членки на НАТО. И другия вариант, особено ако нарасне заплахата за използване на оръжие за масово унищожение, НАТО да се опита да установи някаква зона забранена за полети, изнесена във въздушно пространство на Украина, на някакво разстояние от границата, за да се гарантира, че... за да се гарантира, че няма да стигнат някакви средства за масово унищожение до територия на страни членки на НАТО. Да. Много ви благодарим за коментара. Сега ще включим Мартин Георгиев, т.е. Росен Илиев е пак като екип в Николаев или някъде друга ден. Мартин ще каже. Добро утро.